Ако има човек главата нещо, а не компот, през цялото време ще каже, ей, то дъртия, нищо и не предложи. Не каза, ей, аз ще купете си нещо, да им продам нещо. Нали, ако ще кажеш, ей, то може наистина да е прав. Нито съм ги викнал да кажа, елате аз като доктор Емилова, примерно. Елате при мен, лекувам всички болести. Она лекува всички болести. Ти представя си. И най-ми интересно диабета да го лекува. Ако тя лекуваше диабет, евреите дават по 5 милиарда на година да намерят лек за диабета. Нашата доктор Емилова тук с едно неядене, лечебно гладуване, лекува хората от всичко, от диабет. Даже и пишките им растат. Ти представя си? Ами аз ще ти кажа, пич, малко си, като си огладнял, се дръпнал корема и тук си я видял, разбираш ли? И ти порасна на пишката, шкембето и намалял. Да го знаеш. Не, ти си мисля, че... И обаче тя като почне тъс шарлатанка, тя е много добре, разбираш? Оня ден я гледам при Карбовски, преглеждах, 2014. Каза, доктор Емилова, много добре изглеждат на 70 години. И тя е от... Те са, нали, дето са храни, тя така. Честит рожден ден. Благодаря. На 70 години. Аз винаги съм скептичен към... Когато някой ми каже да не ям или да не правя нещо, което ми е много приятно. Не бе, пич. Та си има 100 милиона. От 100 милиона изглежда добре. И той много нагло от нея страна, от нещастието на хората, ти да правиш чували с пари и да повтаряш и не е същата простотия. Не дей тяди буклуци, не дей тяди буклуци, пълнозърния сляп, пълнозърният и същи простоти. Аз му тези продава пълнозърния сляп и от тях взема някой лев. 100 на 100. Ако примерно от Бухенвалд, от Аушвиц, от концлагерите хората чуят, има как да чуят, че тези идиоти дават по хиляди левови, някой да ги държи гладен и да им обяснява, че ще ги излекува, ще станат от гробовете, ще вземат по една лопата и ще ги убият, да знаеш. Значи, толкова прост народ няма. Тя ако беше толкова добра, американците щяха първо да й предложат пари, Мусад, евреите и те, ако не щяха да я отлекат. Ти представя си, тя лекува, няма нещо да те лекува, бе. Не мога да родиш, гладуваш, раждаш. Не можеш да ебеш, гладуваш, ебеш, разбираш ли? Не можеш, примерно, пишката ти расте. Диабет, спираш, няма инсулин, няма нищо. Че има, знаеш колко простаци не ти повярваха. Дед го спряха, че им рязаха пръсти, че им рязаха ръце, че им рязаха крака. Как един не отиде ги намери тези хора? Марта Вачкова е мятка, много добре. Ще Марта Вачкова е същата турба. Както при Емилова. 20 дена ти да гладуваш, пълен глад. Знаеш какво значи това? Какъв стрес за организма? И всички, понеже е номера, вика, и трябва да спортуват. Тя надоле 5 дена да гладува, аз да я държа гладна. Да си пи там нейните портокалчета, тя няма ябълчици, даже им ги продава, разбираш. Ти представиш колко е нагла. Да дори 5 дена гладна, не 20. Да я потренира малко, да ми каже какви упражнения се правят като си гладен. Аз не знам такива упражнения. Аз при мене само малко да не се яли ги фащам, разбираш, почват да припадат, да припитат кълки. Тая 20 дена и упражнения. Какви упражнения? Те ги носят по 3-4, що не умрели. Значи, и трябва да се захранваш и не знам колко дена, разбираш там. Еба си измамата. И хората ходят и вярват, бе, пич. Те и вярват. Такива комплексарчета. Аз не съм комплексар, бе. Аз застанах пред вас. Дърт, плеши, всякакъв. Не ми пука. Застанал съм, говоря, а не се клият за снимчици. И да чатя и да пиша. Сядам, дали ще ми се смеят, дали ще ми се подиграват. Исках да помогна. Най-вероятно няма да мога. Но погледата не е в моя телевизор. Да ви приведа. Аз нямам проблем. Вие имате проблем. И то е истински проблем. Като станете сами с вас, вие го знаете. Гладни, лекувала оная. Какво ще ми излекуваш, бе? Шматко. Моля, лекуваш сино гладувани всички болести. Колко трябва да си просто да я повярваш на тая патка? Ти ми кажи, колко трябва да си просто да повярваш на тази шарлатанка? Колко прости според теб? Много са, да ти кажа. Тя каза 50 хиляди беше за допреди 2 години. 50 хиляди. Сега са... Не, поспряха малко. Значи, дават Емилова и лекари. Истински. Дед говорят. Обаче репортерчетата, кажете доктор Емилова, той сега интелигентен човек, не е шарлатанен. Иска да обясни, че не може да лекува диабет, доктор Емилова, с глътуване.
Но по-тъй скромен, тя шлаките, плаките, буклуците му, тя не спира да лай, разбираш? Тя шарлатанка от всякъде вече. Аз цял живот съм бил в войната и знам, тая е шарлатанка от 300 км личи. И би изглеждала добре, защото та седе по 3 пържори на ден, ако не е имана. Да дори аз да я държа 20 дена гладна. Да я видим какво ще тренира, какво ще прави. 20 дена гладна. Ти как се седи 20 дена гладна? Много е трудно, а знаеш. Те там имат един други шарлатани, дето работят с нея. Придържат ги, онкат, анкат. Тя не изглежда гладна. Тя никак не е гладна, с 100 милиона как ще е гладна? О, изпъната яхти, бълъци от всякъде. Викали я в Америка, къде сте викали? Ти само в България при този прост народ. При тези стъпаци могат ти минава номера. Че ти ако беше толкова добра, щяха да стоят на място на статуята на свободата. Тебе щяха да стоят. Ако толкова много лекуваш с едно гладуване. Ти ли си най-умната да засетиш, че 20 дена ако гладуваш, че ти до сега сте откраднали занята, аз утре ще почна да карам да гладуват. То значи лекува всичко. Край, 20 дена, ще помря, ще кандил, кантам, ще зомбирам. Готов си, бе. Излекувам се от всичко.